А сега отиваме към Русе. Калчо Петков. Здравей, Калчо. Здравейте, само да продължа предния разговор. Знаете, Русе е градът на първите неща. Ние бяхме първите тук, които чакахме извънземни на летището, но това е, както се казва, друга тема. А сега господин Щерев, госпожа Надя, бонжур. Вкарвам лек френски акцент, разбира се, в началото на това наше включване, защото ще си говорим за национална българска кухня, за гурме кухня, за молекулярна кухня. Ние сме в историческият музей, където има подредена изложба на стари книги с рецепти. Сега, ще разберем къде е истината между свинските пръшки и молекулярната кухня. Тук сме с двама мои събеседници, госпожа Христова, гимназията по туризъм, и професор Ненов, директор на историческия музей. Здравейте, професоре. Добър ден, здравейте. Ами аз се обърквам, гледам още в 20-те години ние сме имали хай кухня тук. Трябва да кажем, че и по-рано сме имали. Може би даже всъщност първата готварска книга, тази на Пенчо Славейков, показва гурме кухня, защото той заимства голяма част от рецептите си от официалната османска кухня. А тя в този период е под въздействието на френската кухня. Така че всъщност още от първите текстове българите могат да се докоснат до висшата кухня. Добре, след 44-та година ли тази виша кухня отиде някъде и ние започваме така по-традиционни неща. Кефтета, кебабчета, свинска пържола, шопска салата, знаете, това беше горе-долу минуто в един изискан ресторант. В един изискан ресторант на Балкан Турист. Всъщност не. И преди това е имало хранене, което много трудно се отбелязва от пътешественици и от други хора, т.е. общественото, публичното хранене сякаш остава на заден план и се съхранява това в обикновените семейства. Но идва момент, в който всъщност се търси автентичното, родното. Има такива вълни, ако щете, и на модата, и така на обществото като цяло. И тогава се търсят и съхранени рецепти, и трябва да кажем по-любопитни названия, защото те продават екзотичните названия. Но всъщност виждаме как кухнята като цяло от изследователска гледна точка, тя не е чак толкова различна. Тук в България може да говорим за кухня на полето или на планината. А като казахте по-различна, вземете само микрофона малко да ми помогнете. Ще помоля оператора да се завърти към мен. Защото аз имам известни неясноти, но съм се подготвил ето тук с, както е модерно да се казва, наброски. Нали знаете? Гледам едно празнично меню за 8 март и се чудя какво е това. Нетрадиционно капрезе, розов белен домат, пресносолно сирене. Ха сега да е. Всъщност, както знаем, пръсносолното сирене винаги е съществувало, само че в случая, тъй като е изключително голяма рядкост, това е заради невъзможността да си го приготвим вкъщи, то замества, да речем, моцаревата. Буси около песто. Ами, песто винаги сме имали и се нарича лютеница. Е, добре, не можем ли да кажем прясно сирене с лютеница? Е, босилковото песто все пак не идва от нашата кухня, точно да. Нали, с това название и с тази структура. Но и като цяло всъщност тук се интерпретира салатата капрезе. Филиран бадем, гарнирана с картофен маш, сленти спанак и пармезан. А сега да си го кажем тук, ситно нарязан спанак с кашкавал. Да, би могло да бъде така. Разбира се, пармезана има друга структура, друг вкус, естествено. Но вижте, опираме до възможност човек да усеща чрез непцето си непознати вкусове. Опираме и до това всеки един от нас да преживява различни светове чрез храната. Микс пиперони, това пържен пипер ли? Добре, става и така. Пържения пепер, вижте, отива точно към темата на традиционната кухня. Тя е сезонна. Тоест, днес, в март месец, да имаме такъв пипер, просто... Не върви. Сега, ето тук нещо екзотично, което искам да предложа на господин Щерев, на госпожа Надя. Знаете ли какво значи гарози? И аз не знаех. Това са дропчета на скумрии. Голям деликатес. Гарос е в същност дропчето на скумрията и се продава обсолено. Слагат се в малка чиника, изтисква се лимонов сок и дървено масло и тъй се поднасят. Госпожо Христо, това ли е молекулярната кухня? Стоянова, да, извинявайте, Стоянова. Това ли е молекулярната кухня? Ами, долу-горе това е молекулярната кухня, само че сега молекулярната кухня се вкарва повече химия в нея. Например, могат да ви сервират кулинарен коктейл на желирани топчета, което се постига с агар-агар от водорасли. Също така можем бързо да си приготвим един сладолед с течен азот. В молекулярната кухня се вкарва бавното готвение, така наречената сувид техника.
Добре, всички тези книги в момента можем ли да кажем, че не ги изучавате във вашата гимназия? Те минават на заден план, защото тази храна вече не е хай, а се търси нещо по-различно. Не, напротив, ние още се учим такава кухня, защото имаме учебни програми. Например, този единия сборник рецепти, това е основният рецептурник, който ползваме в нашите учебни часове по практика. А всичко друго е иноваторство. Сегашните готвачи имат много въображение, творческа мисъл, разнообразни продукти и така. А има ли откъде да ги вземем тези разнообразни продукти, защото като гледам какво е... Ами съобразяваме се с сезонните продукти на пазара. Дари, като казахте сезонни, ние като чили започнахме домати и краставици да имаме през целия сезон, макар че през цялата година, макар че те нямат вече този вкус, а забравихме традиционните български троши и кисело зеле. Не, напротив, в момента е сезона на българските троши и киселото зеле. Което... Не говоря в ресторанта. Някак си кухнята стана целогодишна, а не сезонна. Така е, защото целогодишно се използват зеленчуците, домати, краставици, както ви самия казахте. Има ли интерес към готварската професия? Идват ли деца, които искат наистина да станат готвачи? Да, мога да кажа смело, че има голям интерес, особено към професията готвач, производство на кулинарни изделия, напитки. В нашите добри готвачи са предимно в София, както ти споделих малко преди ефир. И там се развиват, защото... И там се развиват, да, в елитни ресторанти. Така, професор Ненов, продължаваме с вас. Виждаме тук доста интересни неща. Сега това тук ми напомня, че като че ли макарони да режем, да правим... Имате предвид предмета с червената дръжка. Да. Като цяло, той може да се използва за паста, за да се нарежат да. Точно макарони, но всъщност знаем, че е употребяван и за млад зелен фасул, който да се нареже на ленти, на жулейни. И така влиза в свежа салата. Ето, виждате тези изделия. Един шприц тук в средата сме показали. Може да се разпознае по формичките, които този шприц произвежда. Така че, чак толкова уредите, които са включени, не са се променили. Тортата гараж, казваме, тя от Русе традиционно, искаме да си я защитим. Има ли е тук някъде като рецепта? Имаме няколко публикации, ето тук горе в средата. Виждаме гараж торта. При това имаме рисунка как е изглеждала тортата и бележки под линия в самата книга. Всъщност това е едно ръководство за практически курс и във времето на обучение дамата, която е участвала, си е водила бележки. Виждаме разнообразни сладкиши с названието гараж. Всъщност в скобите показва, че те са по рецепта на Коста гараж, а не са варианти на тортата. Докато днес... Примерно в фестивала на торта гараж в Русе, има варианти, действително изключително любопитни. Тук имаме кето, веган, торта гараж и наистина изкушения, които са съобразени всъщност с развитието на обществото. Като правенето на буркани не започва, разбира се, от 1944 година. Виждаме домашно консервиране, пълно ръководство. Това е изключително модерно. Всъщност всички тези книги показват модерността и обучават българските домакини в нещо, което е важно за този период. Като цяло консервирането на храна е много старо във времето. Тук имаме предвид сушенето, естествено, осоляването, след това пушенето, но чак много късно във времето се развиват процеси, свързани с ферментация, да вкисне зелето, да речем. Сега тук гледам галото милина, млечна баница. А днес чета, че румънците искат да ни вземат добруджанската баница като техен продукт. А сега, я ми кажете вие като етнолог. Всъщност не можем да говорим за добруджанска баница. Това е измислено заглавие. Това са като цяло претенциите на румънците към Добруджа, която искат все така да доказват, че е тяхна. Но не е проблем една регионална храна да бъде разпозната след като е ценена от някого и тя да бъде представена като нечия, смисъл на по-голяма общност, да речем на всички румънци. От тази гледна точка направата на баница, както направата на гювечи, на сърми и на всичко останало тук на Балканите, е общо културно наследство. И ако трябва да я защитаваме, може би както мартеницата, да излезем с обща кандидатура. Ами да, тя има в Румъния, в Гърция. Точно така. И в Румъния, и в Сърбия, в Северна Македония, разбира се. Имаме действително много неща, които ни обединяват. И в този раздиран свят от противоречия, всъщност... Най-общо можем да кажем балканска кухня.
Да, балканска кухня, но трябва да посочим и други граници. Специално ние българите на юг от Дунава, хората са част и от средиземноморската кухня. Това се личи и по начините на хранене. Ние сме много близо до Средиземноморието, естествено и на Балканите, и към Ориента. Ами да си пасим, както се казва, холестерола и да едем по-качествени, по-хубави продукти. Господин Щерев, госпожо Надя, това е от Историческия музей. Тук в Русе, да носите си водили записки на някои рецепти, които си опитах да спомена специално за вас. Какво държа в ръката си, господин Петков? Какво държа? Госпожа Надя и аз си записахме чинно, защото дропчетата от скумрия са нещо, с което ще се възгордеем съвсем скоро. Още веднъж благодарим страшно много. Кулинарията е онази сила, която преминава през вековете, за да предаде своите послания, да въздейства и да облагородява човека.